твоя бата или той ли се грижи за вас? Да. Сининка. Тя е такава барборана, като се не приказва. Вече си лежи до корема на Венци си лежеше, сини до моя корем и така ги бехме разпределили. Каквато личицка, грички, да. Не съм ли забравила вечер, аз си мълча да не казвам на Венци, какво ми минава в главата, вече като легна с тмак ми се цви. То за всяко едно ще е така, нали знаеш? Няма по-специални. Но това пък не се отделила тази от мен. Нали се чуди Венци как ще свикнат с други хора, виж? Да. Виж, че няма никакъв проблем. Косматко. Да, косматко. Косматко. Толкова се грижиш с вас за вас. Такива работи трябва. Ако разбирахте, щехте само да се радват. Те се радват, как да не се радват. Душички. Разкувани така косматко. Разкуван косматко, мами гладни дечици. Не, как се направи.